при асистенцията за Лазар Туфекчич в миналия кръг, когато Хайнц от крилото даде впечатляващо подаване за Туфекчич. Хубав изстрел от Иван Йорданов. Първо спасяване от Гоставо Босато. Той в началото на отбора показва, че са тук да играят добър футбол и да победят убедително своя съперник, да докажат, че са по-добри от отбор. Логично, сякаш Иван Йорданов печели въздушно единоборство с Жарир Шегоян. Киро Десподов с външен фаул за Сон. Тек Петей. Двете крила на Лудогорец събрани на едно място. Добра възможност за родите. Тек Петей стреля. Спасяване на Босато. Удар по тревата от отбора на Тек Петей. Диагонален изстрел с левия крак. Тек Петей може да стреля и с десни. Алекс Фернандес. Даване на Алекс Фернандес. Изстрел към вратата на Босато, който се намесва. В началото на този сезон Пабло Гарсия, който кара своя втори престой край морето. Василев. Възможно за моряците. Паса е към Матеос Машадо. Мазир Суа очаква топката. Добра намеса на Босато. Интересно хрумване на Едвин Ласо. Възможност за Баро. Ето шанса, който домакините чакаха цяло първо по време. Сега възможност за Локомотив София. Тук червените оцеляват. Карлос Франса беше много, много близо това да намали изоставането на тима си на половина. Линцет. Елементарно сбъркана топка от седмицата на ЦСКА и сега пространство пред Уелтън, който с лекота премина покрай Торицов и тук ЦСКА оцелява. Не Торицов, а Енес Махмутович беше подминат. Четвъртия го удар, който играчите на Арда изпълняват в този компонент. Има на Александър Тунчев. Може да се похвали с по-добри показатели. А тук Босато реши да не рискува след изненадващата топка, която изпрати към вратата му Радослав Цонев. Станислав Иванов успя да мине покрай Тибо Вион, след това и да затрудни очевидно Гоставо Босато. ЦСКА оцелява в този момент. Ето го предходния момент и шута на Станислав Иванов. Солидна намеса от Джонатан Линцет, който успя да изчисти всъщност на Линцета Тибо Вион беше човека. Още едно центриране, този път възможност за Георги Ангелов, който стреля с глава и първо спасяване. То е дело на Гоставо Босато. Остър пас от Тони Тасев, дори изстрел се получи в близкия гол на Гоставо Босато. Имаше спасяване, а след това още един завършващ изстрел от Ерол Дост, който беше блокиран. Гоставо Босато и пред бранителите на ЦСКА. Много хитро изпълнение от страна на